Здравейте, аз съм Дебора Апостолова от МТЕЛ. Време е да разберем какво се случи през изминалата седмица в нашата компания. Най-новият спортен канал Спортал ТВ направи своя дебют в цифровата ни телевизия. В продължение на един месец Спортал ТВ ще излъчва ексклузивно само за нашите клиенти. Новото телевизионно попълнение е естествено продължение на най-успешния и популярен спортен сайт Спортал БГ. Каналът е достъпен безплатно за всички клиенти на цифровата ни телевизия. Запалянковците могат да го гледат на екрана вкъщи, а с услугата Multi-TV и на своя смартфон, таблет или компютър. Повече за Спортал ТВ ще ни разкаже Мартин Петров от Спортал БГ. Основният фокус на канала ще бъде новинарски контент, като предимно новините ще идват от българския спорт. Съвсем скоро потребителите на Спортал ще могат да се наслаждават на ежечасови спортни новини, включително и излъчване на живо на пресконференции, спортни събития и много други неща. Още много телевизионни изкушения ви очакват с нашата цифрова телевизия. Едно от тях е последната екранизация за най-прочутия агент в света – британският шпионин Джеймс Бонд. Хитовата продукция 007 координати Skyfall превзема видеотеката ни заедно с още нови попълнения. В началото на април и останалите 22 филма за Джеймс Бонд ще бъдат добавени в МТЕЛ видеотека. А ето защо избрахме да започнем с Skyfall. Фен ли сте на поредицата за Джеймс Бонд? Да. Фен чак окей съм. Да. Ами горе-долу. Да. Принципно да. Коя е любимата ви част? Третата. Последната, Skyfall. Skyfall. О, нямам идея. Всичките ми харесват. Кой любимият ви актьор изиграл ролята на Джеймс Бонд? Последният актьор, английският Даниел Крейг. Него го харесвам по принцип. Стария Джеймс Бонд ми харесва много повече. Този последния. Пак последния. Даниел Крейг. А бихте ли го гледали по телевизията? Може би да. Със сигурност. А вие? И аз. Да. Може би бих. Би го гледал, да. Естествено. Включихме се в глобалната кампания "Часът на Земята" с инициативата да посеем загриженост за природата. На 23 март 10 000 екопакетчета с семенца бяха раздадени сред служителите на компанията и на всеки клиент посетил наш магазин. По този начин, освен с апел да изключим осветлението за един час съботната вечер, разгърнахме идеята за запазването на околната среда и след изтичането на тези 60 минути. Познавате ли Джордж? Това е симпатичният мопс от рекламата ни за икономичната тарифа. Той търси свободата, но има нужда от вашата помощ. Включете се в най-новата ни фейсбук игра "Освободи Джордж", за да му помогнете. Трябва само да отговорите на 3 кратки въпроса. В замяна на вашата помощ, Джордж раздава 5 плюшени мопса и 50 тениски със своя лик. Знаете ли, че много често вашият смартфон може да извършва автоматично обновяване на инсталираните в него приложения? При това обновяване той се свързва с интернет, което генерира трафик. Автоматично може да се извърши и превключване от Wi-Fi на 3G режим. Затова е важно да следите индикацията на дисплея си. В зависимост от специфичните нужди на потребителите, предлагаме различни смарт тарифи за мобилен интернет и разговори. Коя е най-подходяща за вас, проверете в сайта ни. Играта ни продължава. Ето го и последният въпрос за този месец. Кой е най-достъпният таблет от портфолиото ни? Ще очакваме верните ви отговори във Facebook. Следващата седмица ще обявим при кого отива наградата за март. Смартфонът Samsung Galaxy S3 Mini. Това бяха новините ни за тази седмица. Гледайте ни следващият път. Довиждане!